новините. Сега при мен е бившият председател на Народното събрание Димитър Главчев. Здравейте, господин Главчев. Здравейте. И представител на ГЕРБ, разбира се, да кажа за нашите зрители. Но едва ли има нужда. Попитах ви, като влязохте в студиото, всъщност дали сте оптимист за това, което виждате, като комуникация, разговори между двете страни. Визирам двете най-големи формации в парламента, ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България. Стигна се до голямото събитие, с чега го казвам, защото за нас събитие лидерите да си говорят. Проговорих си. Е, да, точно това е, това е оптимистичното. Може да отчетем като това е оптимистичното. Да. Въпрос е и има потенциал в този разговор. Въпросът е кога във времето ще се развие, ще придобие вече завършен вид. Да. Този разговор, като имам предвид под завършен вид, да се сформира управление. Ще се сформира ли изобщо според вас управление? Замислям се, за да не кажа, че съм реалист, просто а не съм оптимист. Давайте по реалистичната линия. Така че, от друга страна обаче виждате, аз наистина съм пристрастен, да, но че ГЕРБ прави всичко възможно това нещо да се случи. Освен това и двете страни обаче пък не мога да отрека, че са последователни. И Продължаваме промяната, Демократична България, казаха, че няма да правят правителство с ГЕРБ и няма да подкрепят мандат. ГЕРБ пък преди изборите казва си, че най-добрия и най-логичният партньор са Продължаваме промяната и Демократична България, защото какъв е другия избор? Всъщност не само и за ГЕРБ. Другия избор е да се търсят останалите партии. Ако не помежду си не направят правителство двете партии, което вече повтаряме е най-логичното на база идеологическата основа, ако щете, и ценности с някои съществени разминавания, разбира се, но мисля, че все пак разминаванията са много по-малко, отколкото е общото. И точно това търси ГЕРБ и председателя Борисов на партия ГЕРБ. Търси се общото, тъй като ако тръгнем да търсим различното, то е ясно на всички. Добре. И нашите привърженици, и привържениците на, извинявам се за думата привърженици, симпатизанти да ги наречеме, на Продължаваме промяната, Демократична България, не приемат лесно, даже някои го наричат уйдурматва. Ако аз си говоря и с наши симпатизанти, които много трудно биха приели такова нещо, но наистина в интерес на държавата и мисля, че най-стабилното управление би било това. Добре, господин Главчев, имате, казвате, общи неща. Имаме вече обща законодателна рамка, програма, която да изпълни 49-я парламент. Тук идва голямото противоречие, защото тя не може да се изпълни, ако няма парламент. Ако трябва да има парламент, трябва да има някакво мнозинство, което да излучи редовен кабинет. И се въртим в един кръг. Аз лично за себе си давам си сметка, че това е политически разговор. Вие сте от едната страна на барикадата, от ГЕРБ СДС. В не лош смисъл го казвам. На мен лично като журналист, някак си в момента на финала на лидерската среща, когато се заговори за управленска програма, аз си казах, аха, щом вече започва да се говори за управленска програма, може и да има някакъв шанс през една управленска програма да се направи експертен кабинет. Сега обаче от днес имаме съвсем различна ситуация. Различна, да. Гюров заяви в ефира на Нова, няма да се подадем на натиск и ултиматум за поискания от ГЕРБ списък с имена. Борисов, ще го пуснем след малко, е говорил в кулоарите пред колегите, да говориш за втори мандат без да покажеш кабинет е нелогично, не сме поставили ултиматум. А ние, значи, отиваме в... към избори си отиваме. Аз пак и пред двете формации да ги нарека, стои избора или помежду си да направят управление в какъвто и да е формат, ако щете експертно, каквото и да е, но да се подкрепя или да се обърнат към останалите. Защо обаче, между другото, Продължаваме промяната и ДБ заявиха, че когато казаха, че с първия мандат няма да подкрепят ГЕРБ, казаха, че на втория си мандат ще се обърнат към всички. Той ще търсят и от вас подкрепа. Не от нас, оставете от нас. И от другите. И от другите ще търсят. Добре, а това няма го лошо. Няма лошо. Защо пък и ние в първия мандат да не търсим към другите? Къде е логиката? А все още Борисов каза, че с никого не сте говорили. Не сме говорили, но къде е логиката? Да чуем Николай Денков. Говори сега в кулоарите. Прекъсваме. Какво, колеги? Николай Денков ли говори или някой друг? Първо трябва да мине през Националния съвет и след това ще има информация. До неделя ще го представите ли? До неделя ще го представите ли? Ами опитваме се да влезем в времевата рамка, която беше
представено от колегите от ГЕРБ, казахме им ясно, че ние трябва да се минем по наша процедура, тя изисква време, така че ще се опитаме да бъдем максимално бързи, но без да е за сметка на качеството. Това е. Колеги, ако сте прослушали, преди да включим ние тук в ефира Николай Денков, до неделя, разберете какво каза господин Денков, какво до неделя ще свършат. Дали става въпрос за управленската програма, която да нищят и да представят, но категорично състав на кабинет, поне към този момент, аз разбирам, че няма да представят. Много любопитно и интересно беше обаче, че заедно с Десислава Атанасова, вашата колежка, направиха това изявление. Тоест работи се все още. Тоест оптимизма остава. Да. Въпросът е в потенциала в разговора си остава, въпросът е кога ще се реализира. Но има няколко смущаващи неща в поведението на колегите от ПП и Демократична България. Ами, дали сигурно всички са забелязали, че на лидерската среща от страна на Демократична България не беше казано абсолютно нищо. И това, тази... Лидерите не говориха на Демократична България на тази лидерска среща. Това мълчание продължава и то прави впечатление. Защо? Какво е вашето обяснение? Нямам обяснение. Дали не приемат въобще съвместно управление или пък имат други идеи, различни от тези на Продължаваме промяната. Но ако са коалиция, би следвало да кажат и те нещо, ако са равнопоставена коалиция, имам предвид. Другото, което прави впечатление, то са други неща, но другото е, забелязвате, че се появява на преговори само академик Денков сега. Моето уважение сигурно е всестранно развита личност, но ако се обсъжда програма по различни сектори, един човек не мога да се сета кой е този в съвременната ни история, който може да покрие пълноценно всички сектори, при положение, че от наша страна бяха десетина или не знам колко експерти. Ако ще е лекция по физико-химия, приемам, че може да им изнесе лекция по физико-химия, но тук става въпрос за управленска програма и за много, много сектори, в които си има експерти. И аз съм сигурен, че от наша страна много от експертите биха могли да му изнесат на него лекция по съответния сектор. Другото, което още по-голямо впечатление на мене ми прави като дългогодишен народен представител, е това, че се спряга за председател на правна комисия някой различен, така ще го кажа, с цялото уважение към кандидатурата, която е в общественото пространство, някой различен отново... Кажете името, отново, да не сме в голословно. Аз даже не знам, тъй като съм го гледал в интернет пространството, но те го наричат там Стоил, което е неуважително. Аз затова си искам да си спеста... Господин Стоев от Продължаваме промяната. Да, може би. Той е юрист, между другото. Да, това е хубаво, че е юрист. Само, че да си председател на правна комисия, да си юрист не е достатъчно. Необходимо, но не е достатъчно условие, както казват в математиката. Какво трябва да имаш допълнително? Обикновено за председател на правна комисия се избира най-водещия юрист в съответната формация. Имаме ли такъв в 49-я парламент? Сещате ли се за едно име, например? Веднага мога да се сещам на първо. Ето да. както ме питате, за Христо Иванов се сещам и за Надежда Йорданова се сещам. Които биха били според вас перфектни председатели на подходящи, хайде да не казвам. Ама те се занимават и с тази област, в която са основните законопроекти в законодателната промяна. Тоест, тук пак ли прокрадвате вашето опасение, че може би там нещо доминира в коалицията ли? Да не правим интриги, Не искам да правя никакви интриги, но прави впечатление. Дали въобще имат намерение да участват в управленска коалиция колегите от Демократична България е въпрос. Дали нямат други намерения при положение, че не излъчват юристи, които са утвърдени юристи и са се занимавали точно със съдебна правосъдна реформа. И двамата са били правосъдни министри. Отделно, че от Продължаваме промяната имат по-познати лица юристи. Така че тук всичко ми прилича на, извинявайте за футболния термин и за тактиката на Сеп Гвардиола тики-така, но тук ми прилича на бавене на времето и разиграване на топката. Съжалявам, че отивам към футбола. Съжалявам, че отивам на там, но гледах вчера матч. Но вчера гледах Манчестър Сити и видях какво направи. Това си един истински матч. Не знам обаче колко вече е интересен за избирателите, ако влезем в ролята на футболни фенове. Не знам дали ще е интересно. Този матч почва да става грозен и то за съжаление от доста време. И кой ще бие доспита на финала? Избирателите сигурно ще бият доспит. Да.
Сега, това, което колегите ми подават като информация, понеже ги помолих, не разбрахме от секундното включване на Николай Денков и Десислава Атанасова какво до неделя. Работи се по състав на кабинет, но трябва да мине през процедурите в партията и ще се опитат да бъдат максимално бързи и да спазят времевата рамка. Аз тук малко се обърквам вече с времевите рамки. Аз пак ви казвам, към тики-така отиваме. обаче да не забравяме, че господар на процедурите по конституция е президента. Тоест, той може да прояви някакво търпение, както каза. Прояви го, да. В началото на седмицата каза, че го проявява. Целта не знам каква е, наистина не знам каква е, но печелене на време с цел да се стигне до 2-1 избори на есен, няма как, предполагам, че няма как да ги остави президентът да стане, ако това е идеята. Ако не е това идеята, от друга страна пък дадат ли списък, защо да не го гласуваме и да спестиме време на българските граждани и да представиме този списък в първия мандат и да го гласуваме. Господин Главчев, как ГЕРБ... би, и изобщо ГЕРБ като партия би ли се съгласила да подкрепи едно правителство безусловно, без министри в него, без свои експерти, дори да говорим за изцяло експертен кабинет, без политически лидери и депутати като лица имам предвид, а експерти. По подобие на кабинета професор Габровски, който ГЕРБ предложихте в 48-я парламент. Защото продължаваме промяната Демократична България, казват... Няма да подкрепим мандата на ГЕРБ, няма и да подкрепим кабинет с участието на ГЕРБ. Аз не мога да говоря от името на партията. Има председател, има изпълнителна комисия и органи, които биха могли да вземат такова решение. И то ще се вземе в някакъв момент. Но на мене не ми звучи логично. Все пак наистина печелим поредни избори. Но основното в крайна сметка... Твърде голям ли е този компромис? Защото журналистите ние малко компромиси направихме. Ако щете прословутата ротация на председател на Народното събрание, това си много сериозен компромис. Продукт на джентълменско споразумение. Се щях да попитам за него, но ще отидам към джентълменското споразумение. Сега може да се разшири. Ма има ли го разписано тръгнали, това джентълменско споразумение? Сигурно се държат на думата само. Аз не знам да има нещо разписано, но джентълмените да се държат и на думата. Не само, имаме не само ли джентълмени в политиката, да. Но, връщам ви на като въпроса. Сме тръгнали на джентълменските споразумения, а затова ви казах, защо пък да няма джентълменско споразумение и за да се гласува. Ако въобще се представи списък, да. За което аз съм скептичен, тъй като ние не знаем какво ще решат националните органи, нали? Това е условието, за да може да се представи. Да. И ако искате малко да поспекулираме, че може би националните органи няма да се съгласат. Така, спекулативна прогноза. Не на партия ГЕРБ. А на продължаване на промяната Демократична България, за които те ще изготвят списък. Аз вече съм на втория етап. Вие ще подкрепите също, един такъв списък, за това се обърка. Ами то зависи кой е в този списък. Сега в лично качество Борисов каза, че са си простили с Кирил Петков. Само, че хората, които бяха и пред дома му тогава в тая вечер, когато незаконно го арестуваха... Това не знам дали беше искрено обаче, господин Главчев, и си признавам, защото в крайна сметка Борисов беше арестуван лично, заедно... В лично качество... Това си е негово право. Струва ми се доста трудно като катарзис емоционален, но всеки, разбира се, има своя избор. Разбира се, своя избор. Щом го е казал, значи приемаме, че е така. Но важното в случая беше, че това няма да навреди на евентуално бъдещо сътрудничество между двете формации. Разбира се. Личните им взаимоотношения. Разбира се, но там има още участници в този незаконен арест, така че ако в списъка се появи примерно... тогавашния министър Бойко Рашков. Бившия министър Бойко Рашков. Извинявайте, но това е скандално. Категорични сте, че няма да подкрепите такъв кабинет. Това е абсурдно. Аз затова казах, те е хубаво в лично качество Борисов е простил, но хората, които бяха и пред дома му вечерта и на другия ден имаше много голям митинг в София, ако си спомняте. И после спомним пред главна дирекция национална полиция седяха хора и мръзнаха. Там имахме колеги, отразяваха. Да. Малко трудно ще забравят и простат. Минахте ли теста за съдебната реформа? Като заговорихме за ареста, се сещам за съдебната реформа. Това беше определено като тест от вашите политически опоненти в момента на кантар партньори, в смисъл за сътрудничество, за съдебна реформа. Теста заедно трябва да го минем и това, което се предлага, не трябва да е противоконституционно и противозаконно. Заедно трябва да минем теста. Оптимисли сте за законодателната дейност на това Народно събрание. Анонсирахме вашето гостуване с блокаж на парламента.
И вчера се заговорих с моя колега Дим Чуранов, му казах, ма защо блокаш на парламент? Той сега не е блокиран. Той тръгна да работи. Обаче колко време буксува и беше блокиран, и пак блокиран, и пак блокиран. Беше, няма и седмица, то бяха почивни дни. Говорим като мащабната картина. От 44-то Народно събрание, хайде 45-то насам, колко кратки животи наблюдавахме на българския парламент и колко непродуктивна беше законодателната дейност до някаква степен? Изключително непродуктивна беше, особено в първите след 45-то, 6-то, 7-то. 48-то обаче вече не може да отречем, че имаше напредък. Там 53 законопроекта бяха прияти, все пак. Това и аз го запомних, вече да си звъвни много пъти. И аз го запомних многократно, се каза, но това е факт, така че няма как да избягаме от фактите. Стореха ми се много, признавам си, като журналист. Да, дори като имате предвид, че доста време от нея промяната в изборния кодекс. Да. Въпреки това, 53, значи още 52 законопроекта са били приети, което си е, за толкова време си е добре. Начина по който тръгва сега този парламент, аз съм също оптимист за законодателната дейност, стига да има достатъчно време за работа, а достатъчното време за работа ще бъде процедурите по връчване на мандати. Дай Боже да се реализира някой от мандатите, защото пък социолозите казваха, че 70% и казват, 70% от българските избиратели искат редовно правителство. Значи всички, които са в Народното събрание, трябва да се съобразят с това искане на избирателите, ако не искат да падне още повече избирателната активност в при едни следващи избори. И най-интересното, т.е. то не е интересно, ами най-вероятното е, че резултатите ще са приблизително същите, с леки размествания на една-две политически сили. А впрочем, аз подозирам, т.е. прогнозирам, че една от силите, които ще си подобрят резултата, е ГЕРБ, тъй като се държи съвсем... Ще си по-добри. Да, защото съвсем адекватно се държат в момента преговорните екипи и лидера на партията. Наистина, виждаме, че неговото желание е да има правителство. Къде ще ще има други промени? За кои формации? Всички почти прогнозират, че Възраждане ще повиши резултата си, ако на другите им харесва. Това лошо ли е за вас? Опасно ли е до някаква степен? Лошо и опасно, такива силни изрази не мога да употребявам. Цитирам политически наблюдатели, които говорят за референдуми, за евентуално напускане на НАТО и така нататък. Неща, които сме чували като възгледи на Възраждане. Не вярвам да се стигне до такова нещо, тъй като пак с много голяма подкрепа се ползва членството ни, особено в Европейския съюз, че и в НАТО. Другите перспективи са доста по-мрачни. И не мисля, че българският народ, който е мъдър, ще позволи нещо подобно. До кога ГЕРБ няма да... Тоест не няма, ще удържа на това да не комуникира по сформирането на мнозинство с останалите партии извън Продължаваме промяната, Демократична България. Ще ги изчакате ли в този времеви период и рамка, за да ви представят все пак я управленска програма, я някакъв списък? Ами ние тук сме последователни. Малко изненадващо е, че те нямат управленска програма, обаче. Когато се явяваш на избори, би трябвало да имаш програма и идея какво ще правиш след като спечелиш. Те два сега им трябва време да си направят управленската програма, но да кажем, че това е дреболия в името на общата цел, да се състави стабилно правителство. И за кой ли път вече казвам дори в това студио, че наистина най-стабилното управление би било между тези две формации при всички условности. При нежеланието и на едните, и на другите привърженици за нещо подобно, ако се замислят, останалите алтернативи са доста по-тежки и за двете формации. В смисъл не като, че са неприемливи останалите партньори, които биха подкрепили такова правителство, но най-логичното е наистина, като се замислите по колко политики има единомислие. Да ви кажа ли една новина, която за вас вероятно няма да е новина? Можем да го кажем вече, защото излиза по медиите. Започнали са неформални преговори между двете формации. Сега, в този момент в парламента, има много интересни снимки от
кафенето в парламента, там на диванчетата са се разпределили. И аз ги виждам тук, много се надявам много скоро да можем и ние да ги покажем. В кафенето ли са разговори? Да, ще ви ги покажа. Ама не, в кафенето се водят разговори между всички народни представители. Да, но интересно как са, не са просто на една маса Демократична България, Продължаваме промяната в другия край ГЕРБ СДС, а са по секторни политики. Виждаме Надежда Йорданова с Радомир Чулаков, например. Чудесно. Просто гледам снимките в момента, ще ги покажем и на нашите зрители. Трябва да има диалог в парламента, трябва да има и то. Което и е то нещо възможно най-широко. Невиждано до момента от доста време насам. В кабинето се водят. Като знам в каква изолация бяхте поставени ГЕРБ СДС от Продължаваме промяната. Аз мисля, че в момента от всичко, което се случва, дали го осъзнават, не знам, ама колегите от Продължаваме промяната и Демократична България, но те отиват в изолация с поведението, което имат. Най-вероятно го осъзнават, защото те са опитни политици. Не знам, и тях ще ги попитам. Очакваме ги с техен представител в студиото ни и от куларите през следващите дни. Господин Главчев, на финала сме на нашия разговор. Искрено, ако трябва да направите равносметка на видяното, чутото през последните две седмици и реално на реализъм да се опрем, избори или може би няколко месеца ще имаме мнозинство с редовен кабинет. До видяното до момента, до момента правата това уточнение, а по-скоро ми изглежда на избори, но се надявам, че ще се развият. Казвате, има още някакъв шанс. Има. Добре. Значи, има оптимизъм. Винаги надеждата е последното нещо, което губи човек. Не знае. Благодаря ви много, че бяхте наш гост. Продължаваме, уважаеми зрители.